Добре дошли в канала на Life Store. Днес с вас ще приготвим коледни мини щолени. Без глутен и без захар. И разбира се, веган. Ще започнем с това, че в купа ще поставим крема сирене на VioLife и масло на Life Store. Маслото трябва да бъде на стайна температура. След това ще добавим и еритритол и ще разбием с миксер до получаване на почти еднородна маса. След това ще добавим и едно яйце на Orgran и ще разбием за буквално няколко секунди. След това ще започнем да пресяваме безглутеновото брашно на Life Store с 3 чайни лъжички бак-пулвер вътре в самата купа. След като пресеем брашното, започваме да оформяме тесто. Първо можете да разбъркате леко с шпатула и директно да преминавате към месенето с ръце. За няколко минутки тестото ще стане стегнато и готово. След това ще добавим и накълцан шоколад с лешници, смлени бадеми и най-различни сушени плодове. Ще намачкаме отново, за да комбинираме добре и абсолютно във всяко парченце да има от всичките възможни плънки. И ето така ще изглежда тестото. След това върху тавата ще започнем да оформяме малки топченца, докато ни свърши тестото. Запичаме ги на 180 градуса за 15 минути. След това с разтопено масло ги намазваме и овалваме в пудра. И ето така вече сме готови с коледните лакомства, които ще се харесат на абсолютно цялото семейство. Бъдете здрави и сити с Life Store!